Здравейте! Тема в днешното ревю е Centaurus B80 IO от Rosvape. Да видим и тая фирма, която влезе в IO устройствата, какво е направила този път и за какво се борим в край на краища. Така, пристига в ето тая опаковка. Има хубава комплектация между другото. В началото имаме ни чака трет бумаги. Приспособление за затягане. Книжка за експлоатацията. Една, втора. Какво да правим, какво да не правим. И самото устройство. Centaurus B80 от Rosvape. Стандартно изглеждащо IO устройство. Като технически параметри. Корпус цинкова справ, обаче без шупри. Много интересно решение. На мен ми заприча на Lumini. Хубаво, че прочетах. Два модела се произвеждат, B60 и B80. Различни са на външен вид, еднакви са по функции. B60 е с вградена 6000 мАч батерия, а това е с вградена батерия 18650. 0,42 инча OLED дисплей, зареждане с USB-C с ток от 1,8 ампера, това ще го проверим. От 5 до 80 вата е B80, от 5 до 60 вата е B60, както подсказват и цифрите. Като цветово съотношение в 8 цвята е B60, 8 различни разновидности, разновидности на капаците, разбира се, но и на корпуса също в няколко цвята и в 9 цвята е B80. Като тегло не е реко устройство, не бих казал, че е много тежко. Ей, сега ще изкараме вълшебното контакче и ще разберем колко грама е. 161 грама и една батерия става 207 грама. Така не е съвсем реко устройството. Но като се представим, че това е с изпарител, все пак да не забравяме. Така, това бяха техническите параметри. Сега да разгледаме какво се направи в конструкцията, за която вече разбрахме, че е цинкова справ. И то няма корпус. Ще видите после на снимките. Така, пластмасови капаци отзад и отпред, които се хващат с 4 магнита. Ето ги пластмасовите капаци, съвсем стандартно решение за IO. Капаците обаче са здрави. Здрава пластмаса, дебела и хубаво набити магнити. Даже и изрези за батерията и тук за бутоните от другата страна. Капаци са хубави, капаци са универсални и може да се сменят. Между другото, размера им казва, че универсален, т.е. може да стане и от друго устройство. Аз така разбирам диагонала, че е универсален. Сега ще проверим. Грабваме едно друго IO устройство и правим проба. Дали ще паснат капаците? Капаците пасват, магнитите не пасват. Не, това тук не може да влезе. Не, капака не пасва. Универсалният размер не е много универсален. На ширина пасва, на дължина не пасва. Не знам за кой беше този параметър, че било универсално, както и да е. Така, вътре какво имаме? Както казах, корпус. Сериозен. Отряд изцяло. Цинкова справ. И електрониката се поддържа с този пластмасов корпус.
батерия 18650, управление USB, малкото дисплей, че 0,42 инча. Общо взето, нищо, нищо ново под слънцето. Така, NUT стандартен. Мога да се разви с основа инструментче, ама ние, защото сме отворени. Така, тук влизаме в друга история. Това е така наречения Centaurus танк. Ничи поне ще се различава по габарите от другите танкове, но дай да го наречем Centaurus. Танка е стандартен, тук влизат и други танкове. Както забелязвате, и размера му е такъв. Така, това е RBA танк. В комплекта, който ще разгледаме сега. В комплектацията обаче има и друг танк. Не разгледахме до края комплектацията, защото не бяхме стигнали до това нещо. Така. Танк, който е с сменяеми глави. И двата танка са по 5 мл. Но той е с сменяема глава. И тук може да регулираме притока на течност на въздух, знаете. Ето ги и сменяемите глави. Така, до тук добре. И да видим какво има в кабел зареждане, най-вероятно. Може би дори хави. Е така, като ги натъпчат всичките работи, кабелното зареждане никак не е с дълга. Обаче се оказаха куджа части. Така, тук имаме оринги. Един по-скоро. Тук имаме още оринги. Това е вече за ардеато. Куджа, така, тук имаме дрип типи. Дрип типите са най-различни. Прав дрип тип. Дрип тип, който е малко по-дебел. Забелязвате тук диаметъра му, който е за DL. Това са 6,8 мм. Докато късия дрип тип е по-скоро MTL-ски, защото са бе и той е широк. Така, и характерното за боротанковете на крайниче, което може да се сложи върху този дрип тип отгоре. Общо взето, интересна комплектация. Интересна комплектация. Продължаваме нататък. Тук имаме и други инструменти. Опа. Така. Нагревателче. Пинове, които са 1, 2 и 3 мм. И приспособления за направата на койлите. Даже имаме и два резервни магнита. И винчета. Къде бягаш? Рисо. И винчета за закрепване на реватъра. Това с двата магнита направо ме разби. Така, това нещо го дърпаме на една страна. И какъв внимателно да ги изпусна всички тези неща. Така, както казах, корпуса, по корпуса няма какво да се коментира, ще ви кажа след снимките. Боротанка. Боротанка е едно съвсем обикновено бороподобно устройство. Базата. Както виждате, съдейки по диаметъра, това нещо е направено за RDL и DL. За съжаление, въпреки че 1 мм може да го прищите и в NTL. Но съдейки така по конструкцията, по-скоро RDL са искали да направят
двата поста за закрепване на гревателче и памука се спуска тук надолу в този отвор. Нищо ново под слънцето. Нищо ново под слънцето. Ето ги отдолу. От тук може да сменим пина с развиване. С плоска отвърка, защото има срез. Няма да го показвам как. Провод. Провод обаче за моя изненада е тесен. Той е 4,1 мм, които никак не съответстват на ония близо 7 мм на дрип типа. По-тесен. Явно не са решили толкова... Опа! Извинявам се обаче. Вероятно тук има друг провод, който е с диаметър 4,2. Нещо не схващам тук, изпуснал съм. Така, това е отдолу. Би трябвало да... Която е хуйня? Това е преходник. Преходника се завива тук. Аха. Ето да си прогорите. Нагревателя. Тук е направо хванато на винт, а тук има резба. И не е лошо. Между другото, интересен е и подхода тук. Ако забелязвате, тук има два пина. Единият пин е централният, както го виждате, а другият пин опира в масата. Но не е точно така, защото въпреки всичко трябва да навиете нута. Но да има два пина отдолу е добре. Тук тези неща в нута и тази резба в цинковата справка, която е директно нарязана, и стоманения от неръждаема стомана нут, който е вътре, не са от нещата, които правят идеален контакт. Това имам предвид. Това нещо продължавам да се чуди какво е. Вероятно това е някакъв... Странна работа. Това е за другия накрайник. Да. Така, това е по повод конструкцията и какво има вътре в устройствата. Разбира се, разгубих, не можах да разгуба, да се въздържа да не го разгуба. Разгубихте, вижте какво представлява и отвътре. Видяхте какво има отвътре, така като конструкция, вътрешна вече. Много лесно направено за отваряне.
тук 4 винчета разглобяват и тук 2 винчета, всичко излиза, ама просто песен. Протката 2 винчета излиза на две части е с конектори помежду си. Рядко виждам такова нещо хубаво. Много ми хареса. Самата конструкция и самата отривка е много хубава. Тази хубава цинкова спа, въпреки че виждате колко е дебелината. Обикновено такава дебелина не можеш да направиш с обикновената цинкова спа. Тя трябва да удариш по-масивна, защото вътре има шупри. А това е цинкова спа без шупри. Добре? Много добре. Така, като електроника вътре. Като електроника вътре е използван процесора SMS 8S6990. Това е 8051 подобно разширено MCU, което не е лошо. Работи на 24 МГц, струва от порядъка на 50-70 цента. Цена на дребно. На едро нямам представа, сигурно по 6 цента. Така, вътре има много неща в това. В този процесор има даже вградени серийни портове, UART, има SPA, има и квадрат C, шината, има 22 аналогово цифрови конвертори, то 12 битови, 6 канарен PWM има, който е много сериозно нещо, даже дед зоната може да му регулираш. Много сериозно нещо направено вътре. Обаче това нещо, с него е постигнат резултата от 5 до 60 вата без никакви екстри. Няма преподгрев, няма термоконтрол, няма пичка си майнина. Нищо няма. Има едно, затова и не ви показах и минутата. Има едно зачистване на пъв каунтър. Нищо. Повтарям бавно. Нищо. Така. Но все пак да му сложим на батерия, да видим какво ще покаже. Стига ви приказах празни думи. Много бързо работещ процесор, защото е прост. Така, ето ги и мощностите. От тук регулираш, от тук регулираш и единственото мисля, че е това нещо изчиства... А не, това заключва. Извинявам се. Извинете. И мощна функция. А пък... едното изчистваш и пъв каунтъра. Никакви други... Даже и двата бутона не работят. Това са функциите, затова и не се напънах да ги показвам. Разбира се, след като видяхме тези функции, съответно го подложихме на тестове. Вижте тестовете. Видяхте какво казаха цифрите. Аз, честно казано, след като видях липсата на функции, не очаквах така добре да се представи. Работи добре. Във ватови работи, даже бих казал, много добре. Единствената издънка е на 60 В 1.38 Ом, но който гледа моите ревюта, знае, че това е такъв тест, който проверява не знам какво, но не е коректен. На 1.38 Ом няма как, на 60 В няма такъв нагревател. Но аз въпреки това тествам с него докъде може да стигнат възможности като изходно напрежение. Защото на тая мощност и на това съпротивление изходното напрежение се опъва до края. Затова сарям и теста. Тук там има интересни неща, които излизат. Но в большинството от случаите нали, тестът е проверен. Като изходна мощност съдържи китка. Много добре работи.
Даже мощността много често е над това, което е на екрана. Затова браво. За спестяването на всички други неща, мълчание. Така, заявено е от производителя, че работи на 1,8 ампера зарежда. Така, аз имам някакви грозни съмнения, но все пак има ги и за друго нещо. Да видим все пак, сложим една изразходвана батерия. Да не бъдем голословни, не съм го тествал, не мога да ви кажа. Батерията, както виждате, е почти разредена. Вземем нашото чикирики уредче. Ето почна зарежда. Браво бе! Верно зарежда с 1,8 ампера. Почти! До тук добре. Това означава, че IO-то е бързо ще се зареди. Така, аз няма да правя тестове за това как работи брича. Не знам нещо. Може и хубаво да работи, може и лошо да работи. Кажете ми в коментарите как е. Аз лично няма да го тествам, защото, как да ви кажа, нека да бъда извинен, разбира се, използването на въздух и т.е. отвори за въздуха 1, 2 и 3 мм, за да покриеш така голям обхват от потребители, е за мен, как да кажа, чикиджийска работа. Айде да се го кажем направо. Аз много често обичам да я използвам тая дума. Сега, като съм казал чикиджийство, да се върнем на конкретното устройство. Сега, браво, че са го направили като мощности, като параметри да работи много добре. Според статистиката, 70% от потребителите работят на ватове и 30% на термоконтрол. Както искате, така го разберете. Може би нещата да са малко по-различни в тази и в една група, но като се представя всички тези спотчета и готови електронни цигари, които са на пазара, 30% термоконтрол, 70% ватове. Ами хората са съпремерили и са го направили. Ефтин процесор, урязани функции, няма нищо, чики-чики копчето и това нещо бачка. Сега, зарежда бързо. Сега, можеше малко да се напънат и да го направят по-добре. Но за сметка на това те са напънали и са направили две IO устройства, които и доста се различават. И кутията е различна. Другото, управлението от тази страна. Съвсем е различна историята. Даже не е една кутия, нали. Електрониката е направена свясно, конструкцията е направена свясно. Общо взето, Розвейп, фирма, която страшно много уважавах, се е насочила към здравата масовка. Както всички, разбира се. И нещата от траш метал отидаха в дет метал. Докъде ще е дет, не знам. И какво ще е след това, също не знам. Като цяло тенденцията много фирми не ми харесва. Аз и затова почнах да правя малко ревюта, защото нищо не виждам на пазара, което да ми фани окото. Излъгах се с Розвейп, за да видим все пак, нали, какво са направили в серията Центаурус. Любопитно ме, защото познавам цялата серия. Ето това са направили IO устройство. Така, дали бих го препоръчал? Ами за хора, които работят на ватови, да, бих го препоръчал. Работи, може да сложи друг брич, ако не харесате този, въпреки че този е доста универсален и според мен ще вади хубав вкус, но все пак, ако не ви хареса, шипвате друг брич, зарежда се бързо, работи добре на ватове, хубава конструкция, ако нещо ви протече, разглобява се съвсем елементарно, видяхте снимките, просто направено е ресно. Здрава е конструкцията, дебели са панелите, за разлика от тези панели, които се напукват да се чупят. Ето мод, който падя, пазя и то много. Вижте какво става. Здраво се е нацепил. Ами, спестили са тия проблем. По-късно изляха на пазара, но за сметка на това изрязаха добре с това устройство. Сега, за човек, който иска да вземе нещо по-просто и да не се занимава с глупости, ами това е неговото устройство.
Това беше всичко от мен, от Smoking Maniac, за Centaurus B81 Moth от Rose Vape от мен. До скоро виждане!